Ами, въпросът е, я разкажи какво е станало с Сибел Б на видео. Ми, с Сибел Б нищо не е станало, просто аз се сприятелих с а, Цветомира и а, под познати станахме приятелки, добре, много добри и сега сме най-добри, защото винаги ме е слушвала, абсолютно винаги. Онази вечер се обадих към 11 половина 12, говорих си, утешаваме, тъй както и да е, пак се отклоних малко от темата. Ами с Себелба нищо не е ставало, тя просто когато аз с Цветомира, нали, се сближихме, тя почна да ми пише, че, нали, сами тя е моя, тя е моята най-добра приятелка, ти не можеш да ме замениш и аз, нали, там писах добре и аз имам най-добра приятелка, все пак аз а, не мога да те заменя, защото вие сте най-добри приятелки и се познавате по-добре. И това иначе нищо не е ставало, не сме се карали. Наскоро видях, че ме е махнал от приятелите си във Фейсбук, както и да е. Не знам, нищо не е ставало. Но понякога ме дразни това, че преди да ме махне от приятелите си във Фейсбук, там ми харесваше публикации и така нататък, но да я знам, тя сигурно си има причини за да ме махне приятелите си във Фейсбук, но нищо съществено не е ставало, тъй че каквото и да си чул или чула, че сме се карали или тем подобни, не е вярно. В смисъл, това, което беше между мен и нея, не мога да го нарека точно каране, затова ако си чу нещо подобно, че сме се скарали или нещо такова, грешно си чул или чула.